Здравейте, дами и господа! Днес ще снимам клип на Minecraft. Нещо като я вижте. Ето. Да. Ето. Първия лав. Екип. После ще ви покажа и спавна. Тук даже влезна един човек. Ето. Owner съм аз и да дадем от кила. Още не е готов. Още не е готово всичко. Още не е готово целият екип, ама все пак. Сега, следващия лав евент. Защо съм във водата? Да, някой път съм бъгвал и съм във водата. Така. Подъжда. И ето, вижте, тук има честове. Много хубави неща има. Понякога има и по-хубави. Ето, аз съм го писал Jump. Тук на който снимам клип. Както ви! И да. Дами и господа. Джон? Другия Оунер искаше нещо. И за тъй да продължаваме. Его джумпа. Това е на другия Оунер, това е моя. Как ще е? Да, ето тук си дава наградата, който първи стигне. И да. Сега лап фуд. Ето. Лап фуда. Не е много особено нещо, ама аз не съм го правил. Ще го правя това. Чага гейма бейбъл. И сега следващия лав. Да преминаваме към лав FPS. Така. Този клип силно ще е на доста част. И на две части силно ще. Ето. Такова. Да, ето. Особен джъмп. И сега лав джайл. Аз съм го правил целия лап от 42 кили. Ако щете ми вярвайте, пребойте ги като влезете и да. Чакайте, да, ето. 21. Ето е 42 кили. 42 кили съм направил самия аз и следващия лав майнер. Така. Да. И да, ето, тук се събирате дърво, такива бобуци, даймонди, емералди и така. Следващия лап, банк. В банк, ако се чуете какво е това, тук има листа. И после се чупат така листата. Чупа аз няколко така листа и те сами почват да се чупат. И да. Санд. Ще е санд. Тук доста се е скъп. И пак съм забравил да го правя, но няма нищо. Ето, тук доста награди има. Има ранкове, китове, ще сложа и още награди. Ако идват повече хора, разбира се. И SMS. Не се бързикам. Ето. Пиши на Skype, Джон DVD или не забързите. Това е на Skype, моя Джон DVD долу на 2.
Гладиатор трябва да имаш 300 кила. Кит гладиатор. Вип. Стола. Кит вип. Ето. 104,50 стотинки. V плюс 8,50. Ето. Може да си го прочетете. Донато 20,52 стотинки. Да. Все пак. Събират се по доста човека някой път. Сме само 4, ама тут 20 лева. Ще каже, някой го ще кажат, тия са много скъпи. Не, няма да влизаме в този сервер. Но има намаление. Един път в седмицата има намаление на ранковете с 50%. Това е лапсвинт, аз съм го правил. Така, преминаш. Тук не можеш да преминеш горе. Ако някой е с Jump Boost, не можеш. Просто няма как да минеш. И ето. Тук е първо място, тук е второ и там е трето. И да, в смисъл готини са, ако искате, влизайте. Ще се направят евенти. Ще се направят. И да, надявам се този клип да ви е харесал. И бай-бай до Китай, извън Дубай!